20 лева отивам в казиното директно и кажи му дека отивам, аз нямам сега. Аз може да не дам и да се дигат на тапсиш така. И, че няма, аз не те навивам смисъл да отивам нещо, да си правим кеф на кур, да скупам презервативи. Кеф в казиното, да ти кажи му, мати. Обаче съм надъхан, са, разбираш. Ами ако не дам, са, ако няма. Ако дай, кими двамата. Двамата, ама ти няма да играеш. Пак им с него. Аз нямам пари, да ти играм. С куроки си играм, освен да се дърва. Да се дърва кура и задолу. 20 лева ти ги пусна. Значи оса не дам от... Мачкай силно, бе, ги тебе, Робо. Ако ти търсам свещи, ще да си купам повече. Не, не, още, ти си нахален. Оси си парите от дома, е. Айде, оси си парите от дома, ела с мен, ай. Я, ти ми комплект. Ама Росен, ако не иска да дай, и там няма да дай, не. У въздуха да летиш, тя си. Демек да си стави парите дома, аз няма да му терам повече пари. Точно в деш са си затопал на вратата, 100%. Значи, аз ти казвам, че повода не дам. Чет пар не ми даже. Не, бе, човек, ти си вече, ти си за доктор. Как добре, да се лопнаш, так, как на сега. На тилото на сега. Ай. А вот не, ей, си плиш розда. Оста, може да си лягаш, чак. Так, а фява кожа. Не, дома не съм. Нарадо праща него бара. Е, ста пъпка, ще го има само модерн. За 60 лева ги му ги дам на човек, още неделя може да ги дам, какво става си много оборотен ти. Ама и мой 40. А така, говори ми, говори ми. И мой 40 заедно с тия. Да, и става 100. Кънчо. Къде? За тебе не, не ти гарантирам, брат. За клиента. Слушай сега, не съм башкар. Слушай сега, Аро. Днеска направим моя прикс, може да ти грабим утре твоя четвърт. Аро. Не знам. Може и тази вечер, да, ето. А може да... Бари няма да е. Бари ги малко за късмет само. Да, да ги бари за късмет. Не, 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 това е. Ще да ми кажа. Не, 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 бари, не бари, моля ти. Дай твоите да ги разлистам. Дава за късмет, да те имам и теб, няма да ги взема. Не, не, аз ги изгубвам. Ама това е, че аз съм го да дам. Давай да ги бара за късмет. Не, не, осте, осте, осте. Бардако да те имам. Па давай да те имам. И аз 100 лева ти панадам, булаки. Дай го я, пана да кълне. Роботок гнъсен. Гнастия си ти, какво става? Гнастия и затова... А, защо съм? Пари не взима. А, защо съм? А, от мен не взимаш, от аз не ти давам. Ма ти да ми даеш, аз няма да ги взема. Онда ти кара, Начо, онда ти кара. Дали да лу на магазино, е ти аз да не ти приличам на 20 лева да га. Ларо, Начо, като е карал Лидо, поне децата тя да за те благодаря. Децата са на яйни, бе. Добре, Гач, така е, Жо. Други филми имам, аз сърбираш. Какво това твой филм? 20 лева, примерно, аз мога и да ги загуба, мога и да не ги загуба. Аз съм ги загубил, да аз още как ги взема, аз съм ги загубил. Аз го знам, това и аз го знам. Ми и аз. Но, има едно нещо. Може да направиш 200. Не ме да стане. Ама може нищо да не е да помага, да? Не, они си имаш. Е, имаме, имаме люби партали. И шо едем и ние бе кънчо цел. Арно бе, аз не знам, отделя там шо едеш. Значи, мръди малко в белия фон да те глям, бе. Ама не е така проблема. Мръди малко на белия фон, бе. Опа, я го начи. Кой ти кричал, че не е дете? Цел месец можеш да скараш глада. Е, там не се гляш. Е, брато, там не се гляш изобщо. Проблема при мен е, че аз имам мои... Проблема е, че дете не ти е курва. Значи не се яде паржоли? Може така скаш, да. Значи паржоли не се яде? Да, може така скаш, добре. Директно, аз не беше да си го бъртам. Но аз съм пълен и покис, е това е. Мисля за Фоменто, разбираш ли? Това е лошо. Лошо. Фоменто докарва, момент докарва. Лошо за децата, разбираш. Чули за га, Фоменто докарва, момент докарва. Ма бето мога кажем на Коста. Момент докара, момент докара. Аз ще съм ти кажа, кой чека ки дочека. Да, се взел. Кими, по 20 лева, 20 лева ти дай бричедо. И за късмет, ти 20 не. Няма, аз не. Аз не, мам. Ти виж, няма да дадеш. Я така, по една бирекс на пимик си бе. Минчка, не са как ми изгоди, само ме да размъчка вече искаш. Е, как те лакате? Е, он ми на сърцето. Ти си му на джобата на сърцето си. Говориш, че не искаш повече с мен да си играеш. Как бе, бри, нали ки ми капе на джобове? Що да си играм? Аз айде си те на джеткеш. Не искам аз джеткеш. Не съм аз джеткеш. Ама ги отпрошат. А при мен са най-бързи си пари, Начо? Не. Джеткеш имав ли, Начо? Начо, що кажеш за джеткеш? Не да върна. На два месеца послугам съм 75 лева. Джобкеш искаш ли, бе? Джобкеш. Що това? Я кажи, паден джук. Толкова е тарифта ми го покажа. За два месеца, ако върнеш носка, дай му ги 2 по 10. Я една бас, че е така, но аз съм видел... Ешка си... Добре, пошо на бас с теб. Не толкова бързо. Не, чек масаж да направим. Колко пари можем да даваш? 60 лева. И? И Red Bull отделно. Един.
Още остана. Два некса, ей. Един. Абе, некса два, е, ще бъде проблем. Един. Не, са, само и само да вземеш парите. А, аз си съм ги с такова, съм ги приготвил си, ги знам, че ги даеш ти отдушно. Ай, ай, мачкаме малко шумно. Ай, не може да гадаш да тикнеш да бегаш. Направи мачкан. Ама ки ме комплект топа. Пари си оставаш дома, ето аз ти към това на бирата. Кучи го загарам. И от кучи го загарам. И бабе, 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 вътре дава до иски, защо? Айде бе, къде не сте, бе. Пусър по клуба, пусър по клуба. Он бък спусни. Давай, да. Ай, кей бе. Що, пари е бас. Пак ви сме да видя робото как играе. И как ги играе като бутка? Аз съм утре на работа. Има ли мачо днес? Пет лево делям и аз е. Аз ги ерам мачо. Еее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 ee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 e
искам 3 мача да ми кажеш. Начо 6 минути ти отделих. 6 минути клип. Искам 3 мача да ми кажеш, другите 2 си ги пускам. Това айфон ги да запомните, да знаеш. 5 лева и аз съм будал.